ли е, защото мога да ви кажа, че повече от 80 полицаи всъщност сега са в болница и срещу тях имаше много насилие от страна на хората. Поискахме данни от МВР колко са полицаите в болница пострадали на протестите. Все още няма отговор, но според данни, изнесени от вътрешния министър пред парламентарната комисия на 24 септември, пострадалите полицаи, които все още се лекуват, са 4. След тази дата няма информация за насилие по време на демонстрациите. На 2 срещу 9 и пострадаха над 100 полицая. 36 от тях бяха откарани до лечебни заведения. Останалите бяха обработени с медицинска помощ и оказано медицинска помощ на място. От тези 36, 7 бяха хоспитализирани. На 4 септември сутринта с главния секретар посетихме МВР болница и разговаряхме с 3 или 4 от тях. Пред Deutsche Welle социалният министър представи и данни за икономическата ситуация у нас. Вашите числа са удивителни. Вашият брутен вътрешен продукт е увеличен последните 5 години с 50%. В контраст с Румъния, които бяха присъединени в същия ден като вас към Европейския съюз. Там е регистрирано увеличение на брутния вътрешен продукт с повече от 200%. Проверка в Националния статистически институт показва, че през 2015 брутният вътрешен продукт на България е близо 90 милиарда лева. 5 години по-късно за 2019 е малко под 119 милиарда или малко над 30% увеличение. Може ли да обясните това? Вие имате най-ниската средна работна заплата в Европейския съюз. По-малко от 619 евро на месец. По-малко от в Черна гора, които дори не са в Европейския съюз. Защо е така? Лошо управление, корупция или и двете? Това не е вярно, защото минималната работна заплата, която започна на 250 лева, а сега е 610 лева. И ако говорим за влиянието на еврофондовете, всъщност повишаването на заплатите благодарение на инвестициите от еврофондовете е 8,2% за периода 2014 до 2020 година. Увеличението на минималната работна заплата от 240 на 610 лева обаче продължава в периода от 2011 до 2020, сочи НСИ, т.е. 9 години. За BTV новините, Марин Николов.